Тук съм на тая плаза, където току-що спрях. И сега отивам към тази Medical Clinic. И съм отзад, зад Ford dealership-а, тук където снимах преди малко. Това е една сграда, която някой е рисувал. И сега вече имате представа от прекрасното време в Абатсфорд, което като почне от сега и ще свърши някъде април. С това прекрасно сиво гадно небе.